Няма какво да чувам, няма какво да чувам. Изчезвайте. Изчезвайте изкурзанти такива. Изчезвайте. Изчезвайте изкурзанти такива. Хайде. Да варяма. От тук. Изкурзанти не ми трябва. Върнах се, направих това едишкото, каквото и те са ни дойшли изчистено користи. Повярвах ви, господин Попов, повярвах ви. Гласувах за вас. Ето е истината. Тук трябваше да бъдат да чистят. 7 години труда ми, ето го къде е. Повярвах ми и за това не искам никой да идва. С всичко ще се справим и по-хубаво ще направим. Вие щяхте да съкръщавате държавната администрация. Всички са теглили или в чужбина са работили. Това е истината. Съкратихте ли държавната администрация? Това ли беше от предизборната почта? Назначихте още. Това е родовата ни памет на прадядо ми. Ние сме Костюмът се и съединили, на баба обаче ще разединяваме от вас политиците и ще ви уволним всичките.